Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. От началото на седмицата е в ход процесът за подготовка на стената от бетон покрай пътя за младежкия дом в Петрич, която предстои да бъде изрисувана отново. Почистени са храстите, избояли под и над нея, премахната и зеления мъх. Сега се грундира, каквото е условието, за да има максимално добър резултат при рисуването с боя. Концепцията за новата визия на стената също е уточнена и съгласувана с отборите, които се включват. Те ще бъдат 10 и започват работа от понеделник на терен. Да, готово е, всичко се работи, всеки си е поел своите задължения и надявам се в крайна сметка всички да бъдем много щастливи от постигнатото, но нека да започнем и тогава ще говорим повече, не искам да се хваля предварително, но фактът, че толкова отбори се включиха, с такъв ентусиазъм ми се обажат директори, учители по изобразително, заинтересовани хора, които също се подготвят в различните училища, мен ме кара да мисля положително и позитивно. Освен това виждам добрата работа, която вършат представителите на общинска администрация, защото това, което кмета беше обещал, вече върви към финала и стената е почти готова, така че до края на седмицата те ще си свършат успешно работата и ние от 17 май започваме да рисуваме българското знаме. Мисля, че този проект ще бъде най-големия проект, който сме правили през годините, защото наистина самото название на проекта Красива природа ще придобие своя смисъл. Освен това са готови вече и шаблоните на патроните на училищата, с които ще участват в самото събитие. Така че очакваме накрая в чест на 24 май, Деня на славянската писменост, да се поздравим с един невероятен успех и всички да бъдем доволни и щастливи от постигнатото. Колко отбора ще рисуват на открито от 17 май? Да, на открито ще рисуват 10 отбора. Цялата стена по квадратура е около 700 квадратни метра, а по дължина тя ще бъде разделена на 10 платна, като всеки отбор ще може да си рисува на своето място. Предварително моя колега Христо Павлов ще разчертае стената, след като тя бъде грундирана, ще разчертае стената така, че знамето да изглежда развято, а не така отсечени трите цвята на българския флаг. Изпратена ли беше покана до всички учебни заведения и кои в крайна сметка излъчват отбори за участие в този проект? Да, поканата беше изпратена до всички учебни заведения в Петричка община. От всички тях се включиха 8 отбора и това са отборите на първо основно училище Кочо Мавродиев, трето основно училище Гоце Делчев, четвърто основно училище Христо Смирнински, а средно училище Антон Попов, средно училище Паисий Хилендарски, село Първомай, основно училище Свети Свети Кирил и Методий, село Рупите, профилирана гимназия Пейо Яворов, професионална гимназия професор доктор Асен Златаров. Освен това отбор ще излъчат и Младеж ГЕРБ в Петрич, както и Общински детски комплекс Петрич. Припомняме, че последно стената от бетон беше изрисувана през 2014 година, а за първи път 10 години по-рано по идея отново на Общински детски комплекс. И този път патрон на проекта Красива природа ще бъде кметът на общината. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.